COVID-кризата има своите лоши последици и те не са само икономически, финансови, които са много тежки. Човечеството без извънземни, без друга намеса, само се унищожава. Тази суматоха, разбира се, че повлия на още по-зле на здравната система, защото действително с много отделения са затворени, не приемат хронично болни, които имат нужда от лечение. Ето, завчера един колега вика, какво вика, било вътрешно отделение, вика, са настанени по един пациент в стая. Ами другите, ние имаме много, много има хронични болни, които имат нужда и от болнично лечение. Прикаваме, те са много. Те фактически сега за тях е затворена вратата. Не. И това е проблем и в Европа, и навсякъде с това COVID. Създаде се една паника, нищо не се развива. Всичко е... Мижи кьорчетата лъж. Разбираш ли ме какво ти говоря? Мижи кьорчетата лъж. Няма толкова тежко болни с COVID. Ето, аз нали работя в спешен център? Ясна ми е картинката. Няма толкова тежко болни, за да се дига такава какафония. Това не значи, че като ти хванал и ти намерил тест, то, че теста не дава гаранция, че трябва веднага да дай тук карантини. Какви са карантини? Какви са карантини? Има, аз не мога да разбера лекари, те са чиновници, те такива... Работещите лекари са на моето мнение. Работещи клинична работа, които лекуват болните. Другите са чиновници, бюрократи. Кога е лекувал той болен, така си кампа. Не е вярно това. А тези, които са в COVID-отделенията и казват, че са на правен силите, какви са? Наистина, не знам, ако... Да, не съм работил в такова отделение, не знам. Само казвам от моя опит за какво идва реч. Идва реч за пациентка, която даже не е от болнично лечение. Тя е трябвало веднага да бъде приета в реанимация с тези бъде. Те си казали, ходи вкъщи. Не ми дреме кой какво що. Няма медицински проблем. COVID вирус е безопасен, мижав вирус, има грипни вируси по-лоши от него, за тях не говориме, не сме и говорили така, сега всичко е обсъдено положение. Айде си тер. Проблема с коронавируса не е медицински проблем. Уточнявам, за да бъде ясно на вашите зрители и слушатели. В характеристиката на всеки вирус има две основни неща, които нас ни касаят хората. Тяхната контагиозност, прилепчивост, способността и да се разпространяват от вас към мен, към него и т.н., което е важно. Но много по-важна е тяхната вирулентност, тяхната характеристика вирулентност. Това е тяхната способност да увреждат организма. Едни вируси могат да те атакуват с милиарди, но те причиняват хрема, малко кашлица, гърлобол, минава. Други вируси са опасни. Влезли в организма, те причиняват 50-60% смърт. Тоест от 100 човека 50 загиват. Те са опасните вируси. Уточнявам, че този коронавирус 19 е от семейството коронавируси, които са познати на човечеството. Те са били сред нас. Този е нов, защото е нов щам. Уточнявам, че вирусите, за разлика от хората, мутират много бързо. До тук това, което уточнено е, че тяхната вирулентност е по-ниска, т.е. тяхната опасност, болестотворност е по-ниска от някои типове на грипния вирус. Следователно, наистина, медицински проблем не съществува. Всичко това е една голяма лъжа и измама. Няма да влиза в обяснение, но има обяснение. Вируса не е опасен. С такива вируси ние живееме, с хиляди вируси. В момента ние с вас в телата си имаме хиляди вируси. Този вирус не е по-опасен от тях. Така че медицински проблем няма. Всичката тая буза, заплаха със смърт, която плашат хората,
е манипулация. Защо? Защото сега избухват хиляди, хиляди съобщения, телевизионни екрани, аз не гледам телевизия, вижте, пуснал съм си го на музикална програма, защото плашат хората с небивалици. 10 починали от коронавирус, 15 починали от коронавирус. Сега, предполагам, че вашите зрители са интелигентни и ще разберат. Причината за смъртта, истинската причина за смъртта, не се поставя чрез клиничната диагноза. Клиничната диагноза е онази диагноза, която в болниците или у дома лекарите са установили заболяване. Истинската причина за смъртта се определя само от един тип лекари. И те са патоанатомите, патолозите, които работят със смъртта на човека, тялото изследват тъкани, изследват на субклетъчно ниво. И само те имат право да кажат, този наистина е починал от коронавирус. Ще ви дам само един пример, за да бъда разбран от вашите зрители и слушатели. Ако една кола пътува по право шосе и се удари в едно дърво, идва линейката, качва го с тежка черепно-мозъчна травма, несъвместима с живота. Ако този пациент остане само клинично, т.е. докаже се смъртта му, диагнозата ще бъде черепно-мозъчна травма, несъвместима с живота. Но, ако тялото на този пациент отиде при патоанатома и той го разнищи цялото тяло, включително и следва, както ви казах, на субклетъчно ниво, той ще каже, не, този пациент секунди преди това е получил трансмурален инфаркт, несъвместим живота, или тежка белодробна емболия, несъвместима живота, или ритъмно нарушение, несъвместимо живота. Той е умрял преди да се удари дървото и той затова се ударил дървото. Ето затова става въпрос. Това, което всеки ден съобщават, че се починали от коронавирус, не е вярно. Аз слушах, четох изявление на патоанатомите, на гилдията на патоанатомите в Европа, щатите, те казват, няма починали от коронавирус, сектер, няма. Защото те са им забранили да правят патоанатомия.